Започна? Да. Анбоксинг на Apple TV. Последното, 2015, специално за моите зрители от канала Колю Unboxing Show. Смъквай така. С ножа. Махаме найлончетата първо. Ето, тази невероятна, прекрасна кутийка. Леко надигаме. Той е на slow motion, затова. Първо ще покажем дистанционното управление. Това толкова красиво, елементарно, черно. Смъкваме. Има си за зареждане. Дупчица тук вече е отцапа. След това вземаме хокейната кутийка, нареченото Apple TV. Всъщност не изглежда много по-голямо от старото, но е тежко. Има други лепенчици, които се разкарват. Хоп! Много красиво. Браво! И тук има някакви кабелчаци. Имаме захранващ кабел. Меню. Лепенчици винаги, задължително. Още един кабел. О, супер! Не знам дали ще става за дебъгване. Но защо този кабел е бял? Фейл! Благодаря много за участието. До нови срещи!